повечето мачове на Дилгеров са като бек. Сега обаче централен бритъл. Манолев в наказателно поле на ЦСКА стреля. Изумителна реакция от Густаво Босато. Йонов. Центриране на Йонов. Кайседо стреля. 1-0 за ЦСКА. Леко захожда навътре Йонов, след което рязко сменя посоката и центрира. Абсолютно перфектно подаване. В земята. За да се окаже тя не спи. Официално предупреждение за Станислав Манолев, което е второ. Пирин остава. Много, много реплики и от Юга, и от Станислав Манолев. Дали са чули какво точно му е казал Манолев? А сега и Юга ще си получи картона. Сега Станислав Манолев може да е казал много неща на Мус Юга, но и самия футболист е дължен да спази добрия тон. В противен случай получава жълт картон. От тези 4 матча логично днес трябва да гледаме най-трудния. Видеоасистент рефера. Търси се игра с ръка от Станислав Костов точно тук. И потенциална дуспа за домакините такава в крайна сметка има. ЦСКА получава дуспа. Жорди Кайседо, спасяване от Петър Петров. Съвсем коректна позиция на Петър Петров. Тук ВАР няма как да накара дуспата да бъде избита отново. Остава на пейката Ахмед Ахмедов, остава на пейката Бисмарок Чарос. Вилсхут стреля с десния крак в близкия ъгъл. Нов шанс за Ретата Станоев, стреля, но не точно. Станислав Косов, макар и не чрез съподаване, много добре замесен в разиграването. Чатакович все пак увадя, стреля и оцелва градата. Тук е първия. Дали не докосна топката Петър Петров? Абсолютно.